Украина, познайте кой е този в ляво, познайте кой е този в дясно. Това не е ММЕ. Това е реалността ни днес. Тук, слушайте, не съм интернационален експерт, но съм убеден, че меметата не са правилния начин какво да правиш, когато в момента ви нападат. Държавите постват военни мемета. Това трябва да е симулация, не може да бъде реалния свят. Имаш още много смешен такова, не го намирам. Както де? Ето ги протестите в Санкт-Петербург. Виждаме. Хората не искат войната. Ако бяхме на биткоин стандарт, тия всичките хора просто щяха да изпратят пари на Украина, да ги подкрепят, за да може да се противопоставят добре на Русия и Русия да спре. Не казвам, че има прави и криви. Не знам. Не знам кой е прав и кой е крив, защото не съм запознат. Заедно ще прочете и това нещо много набързо. Защото постах, нали, в announcements, постах, че започваме в 16 часа, ще си говорим за един... Не, това. Извинявам се, чакай само така. Започваме в 18 часа, ще познаете дали ще говорим за Русия и Украина. И в лавче... Шансът да говорим много голям, само да не го обърне на политика, защото тогава, поне според мен, трябва много да балансираш гледните точки, иначе може да изкарваме нервите, поне аз така мисля. Аз за това кам, нямам мнение, да не знам, Русия права ли или не, наистина не знам. Защото, както обясних, не винаги атакуващият е грешният. Понякога трябва да атакуваш, за да не умреш. Никога не говори политики тип зелено срещу зелени срещу червени, леви срещу десни. Америка е по-добра, права или Русия. Силно мнение по въпроса нямам, защото не съм достатъчно добре запознат. Единствено гледам за корупция и неща, които смятам, че са несправедливи към народа, хора, без значение кой в коя държава го прави. За теб окей ли е забраната горе, сега я видях, да не можеш да напуснеш страна, ако си между, страната между 18 и еди си колко години. Ето го. Зеленски забранява мъжете между 16 и 18 годишна възраст да напускат Украина. В същото време жените, преди това equal rights, равни права, феминизъм, жените са същи като мъжете. Следващия момент жените, като започна в началото на световната война, моето място е в кухнята, не знам за какво говорите. Тъй, нали, това е просто меме шега. Та. И каза следното нещо. Според мен не е окей. Това, че мъжете на 18-60 годишна възраст не може да тръгнат. Според мен, ако аз съм пъзлю и си ценя живота, трябва да е мой избора дали да напусна или не. Това е моето мнение. Не е въпрос на кой политик добър и кой не е. Говоря за решението. Не шилвам нито Байден, нито Путин, нито Бате Бойко. Шилвам моето право аз да избера да умирам или да не умирам. И като видя чуждо право да бъде нарушено, се чуда кога и моето ще бъде отново, ще бъде отнето. И казвам, разбирам недоволството ти, мисля, но в момента това е най-важното, за което според мен може да се говори. Не искам да говоря за това, защото мисля, че е тренди. Напротив, повечето хора не им се слушат тази тема. Но не съм създал канала, за да говоря на темите, които мисля, че хората искат да слушат. Ако беше така, ще я да говоря за shitcoin и 100x potential. Искам мир. Искам да ни бъда ограбван от корупция, да ни бъдат зле харчени данъците, без отговорност и не искам инфлация. Искам да помогна на криптоадопцията да стане по-бързо. Не съм политически, военен или еди си какъв експерт. Единствено се опитвам да насоча вниманието към нещата, които според мен трябва хората да се запознаят с тях. Като аз не очаквам да съм единственият им сорс на информация, нито да ги убедя в нещо. Русия лоша ли е? Не знам. Може би имат много, много основателна причина да навлязат в Украина, обвързана с тяхната сигурност. По-добре да атакуват те днес, отколкото да бъдат атакувани обратно след 10 години. Може би. Може е просто алчно за ресурси. Не знам и не твърдя нито едното, нито и другото. Нямам доверие на официалните изявления, на медии, на никой. Играят се много сложни игри и дори да имам капацитета да ги разбера, нямам информацията, за да преценя за себе си нали, кое е правилно и кое е грешно. Затова изводи няма да водя, само факти гледам и така нататък.